Хайде, приятели, отпуснете се в Неговото присъствие. Халелуя! Господа ви благослови. Амин. Всички да бъдем живи за Господа. И хората да видят, че Исус е жив. И да дойдат да се преклонят пред Неговите нозе. Амин. Хайде, църква!
времето да живея аз на тази земя. Влязала съм аз в твоите длани, още там от кръста ти видя ме. Призова ме да вървя след теб, Исусе, възкресенската сила на Царя на славата да дойде точно сега върху цялото му семейство. И нека всички силно да кажем: цялото си бъде ще ти давам и живота си ти подарявам. И тогава ще съм сигурна в твоите ръце. Аз далеч от теб, Исус, не искам, ни зъби дори да се отделям. Само в тебе, истински щастлива съм. Да се питаме заедно: жива! Жива съм за тебе, а сега жива е и моята душа. Всичко вътре в мене оживя, щом докосна без твоята ръка. Жива съм за тебе, а сега жива е и моята душа. Всичко вътре в мене оживя, щом докосна без твоята ръка. За Господа ще бъде нашия брат в името на Исус. Амин. Хайде, хвалете Господа, приятели. Атакувайте дявола. Не му позволявайте да направи да се изморите. Хвалете го, дори тогава, когато не ви се иска. Има голяма сила, повярвайте ми. Казвам го от собствен опит. Хайде! America,
Господ е вашата сила. Ръкопляскайте му, дайте му да познат. Хайде! Още! Градина Исус от Назарет. Къде са цветята на Господа? Хайде! Обращайте лопески. Всички! Кой направил е светята? Си се ги боли, кой им даде мили злата, кой ги с краски украси, кой им даде мили злата, кой ги с краски украси, кой на птиците крилата, далеко да летят, кой научи ги гнездата, шумата да си строят, кой научи ги гнездата, шумата да си строят. И отново ръкопляскате на този, който създаде небето, земята и всеки един от нас. Хайде, приятели, хвалете ви на уморно тази вечер. И ние сме тук. Лошарки и ние сме там, аж горе. Amen, that's again. Мравчицата го научи да си изпътува жице и пчелата не да звучи от красивото цвече. И пчелата не да звучи от красивото цвече. Ти направи небесата, деня ясен и нощта, тебе славят на земята и най-малките неща. Тебе славят на земята и най-малките неща. Всичко ти направи Боже,
Дайте ми моите аплодисменти на Господа, ръкопляскайте му. Още. Халелуя. Преди да се седнем и да видим останалата част, да направя едно съобщение. Носим специални CD-та, които направихме за този благотворителен концерт или благотворителна кауза, така че всеки, който има желание и възможност, разбира се, носим и CD-та и DVD-та с участието на нас, Елена, кой ли още не се сеща. Да. Така че цената е само 4,99. Цялата печалба отива за нашия брат от нас, всички хвалители. Така че не се, не се стискайте. Знам, че ни е трудно и ни е сложно на всички, но каквото сеем, ще пожънем. А и Библията казва, че по-блажено е да даваш, отколкото да взимаш. В случая, вие ще дадете, ще вземете. Ето, Господ ви благославя. И за последно нещо от Стария Завет. Пирен право, банкарен, отром си славно, той победи ме. Пирен право, банкарен, отром си славно, той победи ме. Помагайте! И карма дева, те рекесте, и карма дева, паштуте, и карма дева, те рекесте, и карma deva paštute. Господи, благослови. Продължаваме нататък да свичерите. Може да седнете, тъжко да имате става.